Здравейте, аз съм Шерлок Хекс и както виждате днес играме в сервера Кастия. Това е един сервер, който разполага с една много готина мини игра, а именно Lucky Block Wars, която така ми направи много готино впечатление и много ме зарадва тази игра. Та, не знаех, че има такива неща, но ето, че има. В сервера няма кой знае колко хора, затова за да се събираме повече, аз ще ви предупреждавам преди да играя на тази игра и да снимам, за да може и вие да влезете, тъкно ще съберем и повече хора. Това е просто един все едно Skywars може да се нарече, или просто все едно играеме Survival Games, само че с Lucky Box, които обаче изглеждат като спонжове, понеже трябва иначе да си свалиме мода, такъв сервер до сега не съм видял, или може би ако е някакъв private, но този сервер го намерих изключително готине и сега ще започваме. Strong Garden Lux, добре, това може да е опасно. Не! Няма такъв късмет. Няма просто. Аз съм с най-бруталния късмет на света. Добре, да видим този път, че имам ли грозен късмет така. Кой е това? Бъгна се. Къде ми отидайте, ма бе? Ето го, добре. Това е Knockback 1. Супер шип шутър, добре. Тук има. Момент. О, Jesus, добре. Тук имаме мале, някой да не умира, бе. И... чест! О, най-накрая малко късмет. Най-накрая. И на мен късмета да ми се усмихне. Така, тук имаме много, трябва да внимаваме. Бедрок. Ох, те с кокошки ми изкарах ангелите, бе. Диаманти! Jesus, we have luck! О, този път обаче къртя с този късмет. Добре, най-накрая ми се върна късметчето. Трябва да си направя крафтинг тейбъл. Възможно най-бързо. Players 10, аре бе. Аре, че някакъв идва. Така. Най-важното. Diamond Sword. Опа. Аз пак рецептата не му знам все едно. Така. След това. Броня. Нищо. Не всъщност. Аре, няма да е броня. Няма да е панталон. Ще направя обувки. Така. И една каска. Добре. Ялките. Добре, да видим сега. Тук имаше още такива блокчета. Jesus! Пак ли слоша късмет? Почакме! О, не! Шарпне с единичка. Брутал. Момент да не си ухабя. Момент, не искам да се заяждам с този пичага. Знам, дружки сме си, ама... не ми се занимава с тебе. Малко погладняхме. Така, да вземе да ступаме някой момент. Така... в момента проблема е, че трябва да хода при тях. За да отида при тях, трябва да си направя мост. Което значи, че трябва много да внимавам, понеже ако те имат бол, ще ме съсипят. Но изглежда, че този няма. Така. Аз забравих да кажа само, който иска може да гласува долу в описанието. Има един линк, където ще може да гласувате за това на коя игра да стримвам в петък, понеже GTA Online ме банаха, както знаете, за няколко дена. Сега ще ви обясня защо, защото може някой да не знае все още. Защото забравих да си изтрия мода оня ден, когато правих ревюто на онзи мод с колата и без да исках влезнах в онлайна и затова ме банаха. Добре, пич, трябва да разцепиме. Окей. С кислорода да го разцепихме този пичага. Така, от него какво може да си вземе? Sharpness единичка, Sharpness двойка, бум, добре, това нещо се използва. Добре, сам експлозив, добре. Аре, кой ми влезам в устата, бе? Там съм изпуснал един блок, добре. Тук той проверил ли? Имам диамантена кирка, бе. Добре, мога да си изкопая този диамант. Чайте да няма дупка долу. Тук имаме честче. Празно. Нищо особено. Добре, най-накрая оцелях малко по-дълго. Задържам се. Мисля, че това е много готин мап. И не само мапа, а и самата игра е страхотна.
Поне аз така мисля. Така, тук това го е преровил. Тук надали има. Да. Еми добре да се върнеме. Абе, ефект още. Охо. Добре. Само трябва да внимавам да не умра по някакъв тъп начин, като например и сега да се хвърлям. Сега ще има какво има в този... Тука. Лъки блок. Само да не е кутия пълна стайни. О, прасета. Летящи. Flying Pigs. О, Jesus. Интересно. Добре, сега обаче трябва да копая. Да си нафаря малко дърво, за да си направя нов мост. Това е малко тъпото, единствено, че картите са, нали, малко не много добри, ама биват бе хора. Нали, че пък ще бъде тъпо, ако е твърде лесно. Така. А именно сега трябва да билдваме. Давай. Дано само някой няма бол, защото ще го загазя. В момента колко сме тук? Добре. Човека. Да ви кажа, аз имам много големи шансове да спечеля. Само единствено трябва да внимавам. Имам хубави айтеми. Може би съм с най-хубавите в момента. Само че тук, имаме стон, добре. Много проблемо. Помисля си, че нямам и... Да виждам диаманта, аз забравих да си взема моя. Той да ви кажа, не ми трябва толкова диаманти. Аз имам що горе-долу добър сет. Така, време да започваме строене на страни. Аз също така да сложа... Ще сложа по-скоро, не да сложа. Ще сложа IP в описанието за сървъра. Премиум е, още сега да си знаете. Така, Snowballs, отново някакви ОП. Добре, чакайте си извадя сворда. Че не се знае... Охо! И, шарпнес единичка. Добре, same here. Right click. Добре, нещо смайтва. Супичка. Drink for awesomeness. Да бе. Друг път е for awesomeness. И... да, fuck! Имам много ябълки. Пак! Лъка ми изчезна. Jesus Christ. Защо? Тък му си казах, супер някакъв вилиджър ще ми даде сега супер офертите. И това вече гръмна причага. Аз изобщо не очаквах. Абе, тук можеш да има. Не. Еми добре, да следвам да си взема диаманчето. Тук май видях чест. Така, диаманчето. Тук съм изпуснал. Да. Няма значение. Нищо. О, лъки. Това е чики, добре. И нищо няма да ми дадеш, естествено. За кой да ми даваш. Смайт из... What? Аз смайтнах това. Кокошката. Абе. Мисля, че съм много добре. Пак ще видим сега до края. Единственото, както казах, проклятие е, че трябва да си строя пътя. Там виждам, че някой е изял същия късмет като моя. Даже може би е детнал. Така, останахме колко? Тайм 34. Чайте бе, какъв тайм 34 бе? Аз още не съм свършил. То се вдига сега. Така. Еми, нямам много хора, но какво да направя? Ако сме повече хора, ще стане по-готино. Това може и на стрима да го играя. Ако ви хареса, нали, този клип. И мисля да заменя тази поредица. По-скоро това няма да бъде поредица. Да заменя тази игра с Minecraft хорор мапове понякога, понеже ми омръзва да игра само хорор мапове. Добре, нищо интересно, само енчантинг. То няма да е да си направя един енчантинг тейбъл. Само че не знам откъде ще намеря Obsidian. Опа, трябва да го ям това. Добре, bad luck here. Така, някой умря, останахме 3 човека. Поне съм... Fuck you! Добре, отново с този късмет. Ама искам и армър. Аре, моля се, армър. Ко си ти, бе? Дърт. Лол. Ендър перли. Yes. Аз трябва да махна някои неща. Нямаме бол. Това е ужасно. Пак ли, бе?
Това зомби навярно скоро няма да умре. Добре, умря. Супер. Не. Добре, браво, че не гръмна. Аз стоя късмет съм за на никъде. От началото ми тръгна, пък сега... Аз си гърмия и се чудя защо така правим. Така. Уау, бъкет. Добре. Ще заменя с това. Пък да видиме. Така, сега да си изкопая диаманта. Нямаме много диаманти, но какво да направим. Останаха ни още няколко лъки блока отгоре. Поне така мисля. Добре, другите хора къде са? Защо не играят? Ох, те никой не знае къде са. Това е прекрасно. Така, да имаме тук какво имаме. Чест. Мале, GG. No chance. No chance, турус просто. Според мен няма кой да ме бие. Освен ако аз не се замубия. Естествено. Така. Опа, останахме. Защо? Така. Да видиме. Не! Падай. Добре. Fuck you! Не гръмвай! Падна ли? Да. И одно. Шарпне се едно. Виждам, че там някой се опитал. Имам точно 2 ендър перли. Надявам се да оцеля. Не, май не оцелих. Фак! И така, хора, това ще бъде всичко от този клип. Надявам се играта да ви е харесала. За жалост няма много хора в сервера и не може да станат кой знае колко забавни игрите. Съжалявам за което. Аз снимах още няколко игри, обаче може би ще кача само една, понеже в другите имаше по 3-4 играча и те половината умрат само докато се намериме и не знам кой знае колко готино. Но за тази работа някой от вас, ако може да хостне едно сървърче за този Lucky Box, то ще има естествено плагин, ако трябваше му обясня, нали, как стават нещата. И да можем някой път да се събереме така и да снимаме заедно, нали, без да говорим естествено по скайп, защото ще стане иначе мазало, да събереме някъде към поне 20-30 човека, плюс това, че може би ще имаме възможност да играме без премиум акаунти и даже може и доста повече хора да се събереме. Някой, ако може, има такава възможност, може да напише във фейсбука. И да, това ще бъде всичко този клип, надявам се да ви е харесал. Ако е така, може да го харесате, оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да мислите всеки ден. За всички, които не знаете, има втори канал, където ще питам да качвам възможно най-често. Линк към него в описанието и бъдете чак с мен, ще си ви следващия клип. Чао!